Ние, българите, съхранихме и пренесохме през всички тези векове европейския дух, европейските ценности, чувството за европейска принадлежност и споделена отговорност към съдбата на Европа. Членството на България в Европейския съюз и в НАТО е най-категоричният цивилизационен избор на българския народ. Това е и най-законенство на закона и действаща пазарна икономика, уважаваща и прилага животата на Европа. Сърбия, също като България, има вековна история в Европа.